Председателят на областния съвет на Българския футболен съюз Димитър Петров сподели, че целта е да се увеличи интереса към футболното съдейство в Стара Загора. В момента града няма елитни рефери, които да ръководят срещи от тази група. Искаме да подновим кадрите и да изберем тук някакви по-добри наши съдии, които са в така възраст от 18-19 до 25 годишна възраст, за може да им дадем възможност да се реализират и в това начинание като съдии. Така че ще организираме един курс от септември месец. До 1 септември ще направим едно записване тук на желаящите, които искат да бъдат такива в нашата група тук и оттам нататък вече да поставим началото за едно добро съдийство тук в нашия окръг, пък и дай Боже и нагоре. Документи се подават в сградата на областния съвет на Българския футболен съюз. Петров допълни, че основната цел е да се увеличат отборите в областната група, като за новия сезон се очаква заявка да подадат около 20 тима.